Ремонтна баня. Как се изчислява цената, етапи, материали и съвети за правилно планиране? Цената на ремонтна баня може да бъде определена на база на няколко фактора, които варират в зависимост от конкурентните условия за всяка баня. Ето някои от основните фактори, които влияят на определенето на цената. Размер и обем на банята, избор на материали, степен на ремонт, дизайн и индивидуални изисквания, състояние на съществуващи инсталации, регион и изпълнители. За точната ценова оценка най-добре е да се консултирате с специалист или изпълнител, който може да огледа конкретната баня и да предостави персонализирана оценка. Ръководство за ремонтна баня. Следвайте успешните стъпки за успешен процес. Изготвяне на 3D проект, избор на дизайн, къртане и изложване на боклуци, смяна на водопровод и канализация, измазване на стени, лепене на фаянс и монтаж на санитария. Разходите за материали включват цената на плочките, санитарния фаянс, водопроводната и електрическата инсталация, както и всичко други материали, които ще бъдат използвани при ремонт. Ценови разпис за ремонт на баня 2024 година. Цени за ремонт на баня в няколко варианта.